Уважаеми присъстващи, добър ден и добре дошли на тържествената програма по повод 1 ноември. Деня на народните будители. Всяка година на този ден честваме този празник, ознаменуващ делото на българските просветители, книжовници и революционери, осветили пътя на възраждащия се национален дух и стремежа към свобода, познание, наука и култура. Далеч преди официалното обявяване на празника, българският народ се прекланял пред своите просветители и предводители и ги тачил и уважавал. На 1 ноември, по стар стил, честваме деня на свети Йоан Рилски Чудотворец, смятан за небесен покровител на българския народ и държава. Той е останал в народната памет като образец за всеотдайност, любов към Бога, ближния и отечеството. На 28 юли 1922 година Народното събрание по предложение на Министерството на народното просвещение и Александър Ромачевски определя датата 1 ноември за празник на българските будители, ден за отдаване на почет към паметта на големите българи, далечни и близки строители на съвременна България. От 1922 до 1945 година Денят на народните будители се чества като общонационален празник. Със закон за допълнение Кодекса на труда, прият от 36-то Народно събрание на 28 октомври 1992 година, празникът е възобновен официално. По идея на председателя на Общонародното сдружение Мати България, професор доктор Петър Константинов. Датата 1 ноември отново се чества като Ден на народните будители. Този ден е емблематичен за българския народ. Това е празник на духа и жаждата за знания, наука и просвещение, на стремежа за свобода и независимост, на копнежа към свободните небесни ширини, на стремежа към развитие и прогрес, на любовта към всичко българско и родно. В този празничен ден изразяваме нашата признателност и към всички хора на науката, защото тя ни води към неразкрити и непознати светове. Тя е път към бъдещето и към безграничното човешко познание. Днес изразяваме признателността си към всички днешни будители. Хората, които образоват децата, посяват зрънцето на любовта към книгите, формират принципи и ценности, с мъдро спазят традициите и ги предават от поколение на поколение. Нека заедно продължаваме делото на будителите, като строим онзи мост, по който децата да пренесат бъдещето знанията и ценностите, наследени от дедите ни. Да поздравим с аплодисменти нашите гости и домакини. Зоран Джуров, председател на Общинския съвет Цариброд. Деян Милев, заместник кмет на община Цариброд. Димитър Цанев, генерален консул на Република България в Република Сърбия. Мимица Костич Джорджевич, началник на Пиротски округ. Братислав Стаменов, директор на гимназия Свети Свети Кирил и Методий. Професор Лозан Митев от Национална спортна академия Васил Левски. Професор Георги Николов, инженер Юлиан Прилепски от Университет по национално и световно стопанство. Има поздравителен адрес от Изпълнителната агенция на българите в чужбина.
Уважаеми господин Димитров, скъпи сънародници, от името на Изпълнителната агенция за българите в чужбина и лично от свое име ви поздравявам с днешния празник. Духовността, образованието и науката са стълбовете за оцеляването на всеки народ. Днешния празник олицетворява именно жаждата за просвета и знание на нашия народ. Вие в Царевград сте сред българите, за който днес това важи с пълна сила. Продължавате да отстоявате българщината въпреки новите реалности и като едни съвременни будители съхранявате българския дух извън пределите на днешната България. Пожелавам ви прекрасен празник, Райна Манджукова, изпълнителен директор. Моля господин Милев, заместник кмет на община Царевград, да приветства присъстващите. Уважаеми колега господин Джуров, председател на Общински съвет Царевград, уважаеми господин Цанев, генерален консул на Република България в Ниш, скъпи гости, уважаеми сънародници, скъпи съграждани. За мен е изключителна чест, че мога да ви поздравя на днешния ден с думите честит празник, Ден на народните будители. Повече искам да се обърна към настоящите будители, според мене, и искам отделно да поздравя уважаеми учители, дейци на културата и изкуствата и преди всичко скъпи ученици. Радостен съм да ви поздравя с един от най-светлите и утвърждаващи духа български празници – Деня на народните будители. Това е една от най-красивите дати в календара ни, защото през вековете народните будители са били онази светлина, която ни е помагала да проглеждаме и да вървим по пътя на съзиданието. Народните будители са поддържали живи духа ни, езика ни, културата ни. Всяка епоха има своите личности, които са изпълнявали тази мисия. Те са оформяли българското самосъзнание и са подклаждали стремежа ни да градим в името на Отечеството. Днес те също са сред нас. Те съхраняват паметта, но и дават нови измерения на понятията дух и будител. Нашите учители, творци, учени, обикновени хора с каузи и непримиримост към неправдите. Продължавайте да будите обществото ни и да давате перспектива. Скъпи ученици, това е специален ден и за вас, защото днес вие учите за достойните примери от миналото, но утре ще имате отговорността да бъдете народни будители и да носите оптимизма. Обичайте знанието, задавайте въпроси, търсете отговори, бъдете непримирими към несправедливостта. Не забравяйте, че всеки с делата си може да бъде будител и че тези хора не са само минало за много години. Приветствени думи по случай днешния светъл празник ще отправи и Димитър Санев, генерален консул на Република България в Република Сърбия. Уважаеми сънародници от Царевград, уважаеми господин Джуров, председател на Общинския съвет, господин Милев, уважаеми заместник кмет на Царевград, господа представители на местната власт в Царевград, уважаеми гости от България. За пореден път имам удоволствието да посрещна този светъл празник в Царевград заедно с вас. Не знам доколко ви е известен факта, но България е единствената държава, която празнува подобен празник. Отбелязва делото на хората, които са помогнали да се запази България, да просъществува в много трудни времена и да пребъде в бъдещето. За бъдещето днес към днешна дата разчитам основно на учителите и хората на изкуството и културата. Както каза господин Милев, всеки един от нас трябва да бъде будител.
Всеки един от нас трябва да се бори с невежеството сред обществото, защото, за съжаление, в днешно време се наблюдава процес на нарастващо невежество, което се дължи на една комерциализация на обществото. Все по-малко се чете, много се гледа телевизия, много се седи в интернет. Нещо, което е пагубно за мисълта. А без мисъл, без просвещение няма прогрес. Народните будители от миналото, които днес почитаме, са имали една много трудна задача. Не знам колко от вас са замислили, но те, освен просвещение, са трябвали да се борят и с робското съзнание сред населението. Жаждата за власт, за свобода, жаждата за прогрес е била водеща за тях. И те са осъзнавали, че в една робска действителност няма как да има прогрес. Надявам се, че тези времена на робство, тези времена на умишлено избиване на националния дух сред българите, които са били тук преди 30 години по времето на комунистическите режими, никога повече да не се връщат. Благодаря ви за присъствието, честит празник и да пребъде България! Моля господин Тихомир Криямов, аташе в посолството на Република България в Белград, да поздрави присъстващите. Уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми господин заместник кмет, уважаеми представители на местната власт, уважаеми дами и господа, скъпи ученици, учители и родители, от името на посланика на Република България в Република Сърбия, негово превъзходителство господин Петко Дойков, бих искал да ви поздравя с днешния празник, с Деня на народните будители. Днес на този хубав български празник почитаме възрожденците, просветителите и всички мечтатели и идеалисти, съхранили жив и силен духа на България. Тяхната смелост и сърцатост да съхранят нашия език, култура и идентичност ни напомня винаги да пазим в себе си пламъка на знанието и наследството. Благодарни сме към паметта и делото на будителите от миналото, но също така сме благодарни на днешните просветители, на носителите на духа, познанието и надеждата. От учителите до обществениците и всеки един човек, който с думите, знанията, делата, а също така и примера си, носи просветление на другите. Честит 1 ноември, честит ден на народните будители! Моля господин Братислав Стаменов, директор на гимназия Свети Свети Кирил и Методий, да поздрави присъстващите. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, скъпи ученици, колеги, съграждани! Днес се събираме, за да дадем почет на всички онези, които са оформили нашата култура и идентичност със своите знания, смелост и отдаденост. 1 ноември, Денят на будителите, е моментът, в който си спомняме и почитаме нашите учители, поети, учени и всички допринесли за развитието на нашето общество. Нека на този ден си спомним за великите имена в българската история, борците за опазването на нашия език, традиции и ценности. Техният ангажимент към образованието и духовното издигане беше основата, върху която изградихме нашето бъдеще. Будителите бяха светилници на знанието в трудни времена и духът им живее във всеки един от нас. Всички ние по някакъв начин можем да бъдем будители, чрез образование, творчество и отдаденост на истината. Днес ви каня да вдъхновите
вдъхновите от техните творби и да продължите да разпространявате светлината на знанието и културата. Нека този ден бъде стимул за всички нас да бъдем по-добри, да се учим и да допринасяме за обществото. В днешно време положението на учителите може да бъде много трудно поради различните предизвикателства, пред които са изправени, включително липса на ресурси, натиск за изпълнение и понякога недостатъчна подкрепа от обществото. Техният ангажимент и усилия заслужават уважение и подкрепа, тъй като те играят ключова роля в оформянето на бъдещето на младите поколения. От друга страна, учениците наистина са нашето бъдеще и е важно да им осигурим качествено образование и подкрепа. Всичко, което правим в образованието, трябва да е насочено към тяхното развитие и благополучие. Инвестирането в учителите и образователната система в крайна сметка е от полза за цялата общност. Благодарим ви, че ви има и нека духът на възраждането ни води в бъдещите ни начинания. Честит празник! Пакетът по повод 1 ноември, Деня на народните будители, Община Цариброд, с решение на Общинския съвет Цариброд, присъжда на ансамбла на спектакла Оркестър Титаник, а ще бъде връчен от Деян Милев на Стоян Младенович, режисьор на спектакла. Да се обърне към присъстващите. Да. Споведайте хора от ансамбла. Една дума само. Време е такова, да нам сериозно трябва все повече и повече будители. Благодаря! Подготвена от учениците на гимназия Свети Свети Кирил и Методи и техните учители. Внимавайте вие, читатели и слушатели, роди български, които обичате и имате при сърце своя род и своето българско отечество. И желаете да разберете и знаете известното за своя род, за вашите бащи, прадеди и царе, патриарси и свети, как изпрво са живели и прекарвали. За вас е потребно и полезно да знаете известното за делата на вашите бащи, както знаят всички други племена и народи своя род и език. Имат история и всеки грамотен от тях знае, разказва и се гордее със своя род и език. О, неразумни юроде! Защо се срамуваш да се наречеш българ или не четеш и не говориш на своя език? Ти, българино, не се мами, знай своя род и език и се учи на своя език. Тези думи на Паиси от неговата история славяно-българска и до днес отекват в българското съзнание, пробуждат националното самочувствие на един език. Денят на народните будители заема своето достойно място в празничния календар на българите. Но защо наричаме тези хора будители? Защото те събуждат народа, за да може той да види деня, да види светлината на слънцето, да добие знания, да бъде просветен.
Пророчески са словата на Васил Априлов, че един народ, който има съзнание, култура, наука, непременно ще има светлина и трайна бъднина. Будителите са книжовници и просветители. Те създават книги, строят училища, църкви, читалища, които се проповядва българската култура. Те издигат храма на българщината в човешките души. Те не работят за слава и пари, а в полза на народа си. Те воюват с огнено слово, а когато се наложи, и с оръжие в ръка. Будители на българския народ, среч благо утешавахте душите на своите покрусени чеда и лееха се сълзи от очите на тънещите в робската беда. И българското нявга сияйно слово, затлачено в безпаметните глави, вие оживихте със среща си жива и с книгите си дадохте ниви крила. Посрещаха ви хората с обич нежна, като бащи изпращаха ви с тегам, а вие сочихте след мъката безбежна, за следващите са мъгли брега. Явихте се смирени, с дух велик, преследвани и бити, поругани, но като апостолите носихте ви светлина, търпейки зиме студи лепни жеги. Поклон пред образа ви свят будители, пазители народ и вяра. Със своята дейност будителите правят така, че дори обикновените хора отстояват вярата и рода си. Свидетелство за това намираме в многобройните разкази и песни, достигнали до нас през вековете. Thank you.
Българко, млада девойко, што ми си рано ранила за прясна вода на извор? Рано съм аго ранила за прясна вода студена, по-рано да си ошетам. Тейко ми стара стария, бърза на нива да идем. Ходиш ли, млада девойко, ходиш ли и ти на нива, да гориш лице снежано, да косиш ръце нежано? Ти не си за туй родена, най-си родена, дарена, бяла канъма да бъдеш, все по чардаци да ходиш. Я хайде, бяла българко, хайде на Стамбул да идем, дето ще шепеш на други, други на тебе да шепят. Добре съм, аго, аз тука при стари баща и майка. Мене тежи ми шетнята. Откакто съм се родила, все тъй съм расла, порасла. Кога по нива по лозе, на стар бащица на помощ. Кога пък вкъщи да шетам, на мила майка отмяна. Хубава, млада българко, защо си толкова сглупава? Склони ти само да дойдеш на Стамбул да те заведа. Да видиш де е хубаво, да познаш що е околно. Хубаво, аго, жив ми бил, но аз съм проста селянка. Не ми са драги хареми, нито свилени премени. Не искам жълти жълтици, не искам дребен маргарец. Стига ми това, що имам. Тази дърлица маниста и този плетен косичник. Най-поди, рабо, знаеш ли? Ако не знаеш, да знаеш. Аз съм се клела, заклела и клетвата ми вярна е. Първо, мили бе Никола, първо венчило той ще е. Колко си проста, безумна! Та що е твоят любовник пред мене и пред властта ми? Пред те, бабо, нищо е. Но за мене знаеш ли всичко е. Воля аз негота него. Волиш ти негота него, но своя воля ти нямаш. Моята воля е на тебе. Господар аз съм на тебе. Аз ще ти бъда стопанин. На живот ми си господар, но на волята не миси. Без воля стопанин ставаш ти на мъртво сърце студено. Брана в българското слово, та като вълшебно цвете, да разцъфне то отново. Знам, книжовниците стари, силите си не пестили, с книги, вестници, буквари, българския дух крепили. Паиси Хилендарски, Софрони Врачански, Неофит Рилски, Васил Априлов, Петко Рачев Славейко, Христо Ботев, Любен Каравелов. И още много знайни и незнайни будители на националното съзнание и на българския дух. Техните портрети, окачени в училищните коридори и класни стаи, гледат ни, напътват ни и ни дават кураж и вяра. Човек и добре да живее, умира и друг се ражда. И нека роденият последен, като гледа това, да си помни за този, който го е направил.
за този, който му е дал словото, което е начало. Защото всичко, което е днес България, излиза от словото. Словото, което крепи сърцата и душите. Защото голи са без книги народите. До имената на големите възрожденци, будители, стоят други, отдали цялото си умение и способности на просвещението, свободата и благополучието на България. Докато Левски сее по градове и села, революционни комитети, майстори и изографи зидат и изписват чудни църкви. Панайот Хитов кръстосва Балкана, а Добри Чинтулов съчинява песни за непокорния нации. Всички тези българи са водени от една идея. Любов към народа си е желание да му помогне да се просвети, да бъде свободен, да бъде с високо национално самочувствие. Нека пребъдем слава и чест! Пожелаваме честито пенсиониране на нашия будител, професор Милисав Николов.